Всъщност да дадем възможност много лесно и бързо да ни подавате всички важни новини и неща, които вие правите, за да могат по най-бързия и лесен начин да се качат на платформата, общоевропейската платформа. Направили сме в обновения сайт на проекта, който снощи е активен, сме направили една връзка, електронна платформа, значи сайта, може би го знаете, LLL.BG, не знам дали се вижда тук, ето това горе нещо, и в този сайт има просто една връзка към пише електронна платформа за учене за възрастни в Европа. В момента, който отидете тук, има кратка информация какво е Бале и има направо едно бутонче към секция за качване на информация. В момента всеки от вас може, само секунда, че аз съм влязъл и съм се регистрирал вече, така, всеки от вас може в момента да се регистрира и буквално веднага да качи някаква новина, която ние, разбира се, ще пресеем и ще може да подадем към голямата платформа. Става много просто, има регистрация на профил, записвате тук, примерно, айде да пишем за министъра Тодор Танев. Така, имейл, записваме един имейл. В момента въвеждаме някаква парола. Ами ако иска да дойде той да го направи, няма проблем. Стига да... Да. Това ли ще видим въпроса в момента да види как се... Да. Това е единия начин. Тук записвате имейла вашия мозък и някаква парола си мислете, просто тя за нашия сайт. После ще ви покажа Не, измислите си в момента някаква парола, просто да... Добре, това е. Колеги, само да ви виждате там с малко преди буквите. Имате възможност веднага да качите новина тук. Ето, примерно, в момента буквално на мига може да измислиме някаква новина, след което се изпраща и това нещо вече работи. Виждате колко е просто. Ако запаметите профила си, разбира се, можете вече от тук нататък с буквално всеки ден ежедневно да качвате. Разбира се, вие преценете кои са новините, които наистина заслужават да се качат на голямата платформа. Естествено, ние като звено за подкрепа на ЕПАЛЕ ще правим един допълнителен мониторинг на това, което ще подаваме за европейската общност, но всички са достатъчно знаещи, можете да прецените кое е събитието, което изживява това, което правите. И до някъде да разберете, че този брой новини на нас също ни показва въобще за България много важен от гледна точка на публичност и това какво се прави в страната. Знаете, един от основните проблеми за тези ниски резултати, недостатъчна публичност на нещата, които се правят. Се правят не малко и хубави неща, така че наистина приканваме всички вас активно да участвате в този форум. Това нещо, тази част изцяло контролираме ние, т.е. това нещо ще работи винаги. От тук нататък, разбира се, вече ако нещо не се появи в ЕПАЛЕ, ще ни пишете на нас и ще може да ви отговорим какво се случва. Благодаря за вниманието.